здравейте, вие сте с Music Space TV, а тук до мен е най-вероятно най-големия феномен в момента в интернет. Козел Вовузел. Защо поискахте въпросите в това интервю да ги знаете предварително? Здравейте, поискахме ги поради две причини. Първо, нашият пиар, като всеки професионален пиар направи именно това да поиска въпросите. И второ, по лично моя молба, за да сме сигурни, че ще мога да се подготвя с отговор на въпроса спи ли Чико с плюшени играчки. Кой въпрос? Спи ли Чико с плюшени играчки? Така, да, този въпрос не фигурираше, но спи ли Чико с плюшени играчки? Не, също така не е вярно, че съм спал с Аксиния. Така, къде е това? Вече жълтата преса ви нападна. Неизбежно беше. Ние очаквахме това. Добре, а разкажете сега за групата. Първо представете бандата. Изглежда като не особено сериозно сдружение. Да, това беше идеята, да бъдем забавни, да се позабавляваме първо ние, а защо не и да успеем да позабавляваме другите. Ще започна от Поли, която ни удостои с честта да реализира този хит, тъй като вокално ние нямаше да се справим. Останалите от групата са Житомир, Лоренцо, Музикантчето, Малкия Гатузо, Трендафила и Роза. И Чико, аз. Разкажи за бандата. Освен вашите имена, знам, че работите заедно и че този клип е сниман в обедната почивка. Точно така. Работим в софтуерна компания. Снимахме го в една обедна почивка и два пъти преди работно време за по един час. Как ви позволиха шефовете? Шефовете ни подкрепят принципно за всякакви такива проекти и за този смятам, че не сме нарушили по никакъв начин политиката на компанията и работили сме в извънработно време, т.е. не сме ограбили самата фирма. Добре, античалга ли е този хит или си е съвсем в жанра? Не сме търсили конфронтация с чалгата, нито пък, как да кажа, някаква нобилитация на жанра. Искахме да се позабавляваме и в същото време да поканим млада певица, която има съответните данни, да ни подкрепи в този проект. Ама всъщност ти си една прохождаща чалга певица, нали? В поп-фолка са твоите амбиции. Да, бих могла да кажа, че и натам имам желание да пробия. Но да, песента е в този стил, понеже той е най-близък до народа, една от най-слушаните музики в България, така че не мисля, че сме направили нещо лошо, като сме избрали да бъде поп-фолк стила на песента.